Може. Аз както виждам, дори председателът ще ме подкрепи. Ние сме, мога да кажа, да погледна само в часовника при победителите. За сега, да, при крайните победители, които са за в момента с количество около 35 кг риба. Убедителна победа. И сега искам да задам един въпрос за един от отборниците. По какъв начин, какво използвате? Може ли малко шапката да е? Да. Каква ви е тактиката и начина на риболова? Какво използвате? Сега мога да ви кажа само едно, че... Отборника само да можем да поканим. Да, заповядай колега да обясни някои неща за... Много е скромен днес, къде за процедурата, по самата процедура. Много са ломо, просто не ми са отнеми. Вече отрежа, малко се така. Какво предлагам и не мога да ви кажа, защото това е тайна. Фирмена тайна. Такава, професионална мога да кажа. То съм пас, бин си. Но искам да кажа друго, което да подчертая. Че когато човек тръгва за риба, трябва да тръгва с открито сърце и с голямо желание. Не трябва да бъде възпрепятстван нито от време, нито от пари, нито от каквото е било. С една дума да не го пука. Да не го пука от нищо. Иска да кажа, че ти е хоби. Да, това е едно хоби, което вече дълго време го практикувам. Също с моя колега заедно. Мога да кажа, Напоследък че беше на първите. Напоследък вече е професионализъм. Все още не мога да кажа, че сме професионалисти, защото все още сме... Кандидат майстори. Кандидат майстори. Вие ще кажете вече, аз в резултата... Трябва да ще прозвучи малко скромно. Ами кой е дал идеята? Кой е дал идеята? За риболова. Идеята за за това риболова, състезание. аз разбрах от главния председател Уважаемия главен председател Галин Пенчев. Благодаря. Той е известен Лари. С името няма да го кажа. А главният съдия. И също камермана в момента, който снима, Баймарин милиардера, Баймарин майстора, така известно. И не на последно място, нашият писар. Той е нашата секретарка. Нашата секретарка, който... Благодаря. Също е съпричастен много за... Той колко в училище не е писал. Да. Съгласен съм, искам да подчертая, най-вече, че се радвам от... То се чува съм, ти говори. Това, че успях да организирам едно такова мероприятие. Това означава, че ние сме единни. Това означава, че сме съдружни. Задружни, да. Поправим, ако бъркам някъде. Да. И това е един плюс за нас, за нашето... Отсам да се види локане. Елате малко по-насам да се види локане. Дай Боже, Няма. да има такива мероприятия, които вече да изградят малко в по-професионален план. Да, да се види. И също искам да представя моя колега И съотборник. Казва се Костадин Болярина от Велико Търново, на 2 км от Велико Търново. Който не го познава, идва от Гърция също, там е много известен също с риболова. Не знам как му вика там, но тук ще му викат вече какво се риболова. Ами може, ако иска с негово пожелание да поздрави нещо болярско. Да каже и тези думи. Не казва какво използваме. Наистина са много скромни, просто при вас тайни няма и всичко ни казахте. Така. Напълно съм съгласен с вас. Но е хубаво да споделите с другите успеха. И още един път благодаря на организаторите. Да, браво. Я благодаря. Браво. Предстои ни още по-голям такъв турнир, който на Гранния фонд се надявам да бъде още по-голям. Но преди това ще има турнир по велот. Да. Ето го един от организаторите, да. Той е един от тях. Така е. Кой? Турнир за карти, за велот. Михера. Дай 100 лева отивам да игра карти. Не е велот. Ще има голяма награда. Голяма награда. Пожелавам късмет на всички. Обаче има друго. Вие сте сега на първо място, категорично. Така. Второто състезание е вие организатори. Именно, това е. Продължаваме във вас Става двамата. наше задължение да организираме, да намерим вода, да ни каже гел. Да. Язовир. Вода, ай, казано на германски.
Малко и немски, или на германски. И да може да организираме, също трябва да имаме дружествено, да имаме жестна За кога мислите? За тази година до година? Ами нека малко с... Не, тази година сме... Септември мислите? Да. Септември, началото на септември. Къде е турлата? Добре. Тук е документирано. Септември. Слагаме знакове стано. Аз си какво Обещано. Господаря на ефира. Обещано. Оригинално. Или май да не кажеш, хай Хитлер! Секретарката ще Хайл! нещо да, секретарката до вечера. Ами... Дали ще почерпите просто... Нека Дали ще да почерпите? приключим. Да направиш по един ред. Да. Ще бирам, като бира там, като бирам. Ама ви сега, желателно, Нали? може. Все пак положихме ни доста труд, днеска усилия. Иска да кажеш да спрем някъде, тъй ли? По пътя. Би било добре, Благодаря. Живе, може. По 1 евро няма да видим. Аз ще трябва да 50 евро. Това беше и моето предложение така от начало. Аз споменах нещо такова, но то беше вече говорено. Той каза още в началото тая приказка. Анти, браво. Подчертах, че Бай Марина е един от главните инициатори. Така че, здравейте с мен, вие сте... Да, Ще поемаме видим много. кой е трети. Направиш така? Ще видим кой е трети. Обаче искам да бъдем пак трети. Ще направим така Кой е на трети място? да едем от една маса, всички заедно. Да. Писара той е вече щатен. Германците. Така е. Може пък да ми залече. Краката е с къса полиция, нали секретарка? Може пък да ми залече. И сега за други риболов може редки да ви уредим. Там вече какво направите? Зачислявайте ми въдица до година, аз ще възкъсвам вас. Ами ще седи с твоя брат графа. Да. С него ще ловиш. Може да, двамата в екип с него, да. Той с ръце голи ги лови. Него ни е проблем. Ами това е за сега. Добре, браво. Радвам ми се. Супер стана. Благодаря, господине. Да, Благодаря. добро и на вас. Опа. Много щастие. Благодаря на вас. Дай Боже.